Какво става, бе? Добре. Гого, не ли? Сега ще убие, ще зарова тук някъде. Никой не може да разбере къде си. Ще ме заровиш, ама това да не ти е тук в България. В България заравят ли ги? О, убиват и после не могат да намерят убиеца. Там могат да намерят убиеца, обаче не искат да казват кой е. Така ли? Да, системата такава. Тук къде сме, бе, Гого? Бреденей. Бреден. Да, тук е парка на богатите в Есен, град Есен. Тук не пускат по принцип българи, ама нас не можаха да не разберат. Много сме бели и казаха, минавайте, вие не сте българи. Ай, да. Тази гора, ако е България, точно 45 дена и тук ще стане като Сахара. Малко да е баста. Бастен, забади, бе. Хайде да си спика масата. Тук е разрешено да пикаш, ако не си алкохолик. Да. Ако си алкохолик? Не ти дава, защото той пикаеш водка. Да. Се слагали риба. Гук. Куда да е? Канадски, ама тук не може да се живее. Що? Това шато. Много е тихо, нали? Тихо, ние сме свикнали с чалгата, гюмбюрти да има. Виж, хората такъв мост направили. София Лъвов мост, колкото това струва. Така ли? Да. Ама, виж, там има такова рекичка, ама няма вода. Как да няма вода, бе? Вода има. Ей, кой те храни така, бе? То парделник се пуснала, като такова станала. Гледай. Ей. Машалла. Както няма тук никой... Сahibine benzemiyor mal haram. Его моста сега. Там е моста. Моста, жена. Кой знае от колко години е този мост. Ама виж с корените. Виж, има железа тук. А? Железа има. Еми, ако докараме тук приятелите и
Веднага каруцата и Балканто. Baksana ağaçların kökleri. Виждам, да. Ya. Виж, те са чупили това. Майстор се е майстор винаги. Ya. С поглед. Köpeği de çeker. Aynı yere mi döndük aşkım? Evet, de bizim araba. Ha. Baksana çok güzel bunları. Çok büyük ağaçlar yanına gel. Ha. Ne yapacağım ben? Güreşeceksin mi yoksa? Hayır, sen borun bak. Şu sabun. Bırak videoyu, çek resmi şimdi.